От този разказ ще си говорим за прелъстяване и разнообразни начини за консумация на пица. Темите нямат нищо общо и няма да ги мешаме. Обаче един ден, преди 10 години, се сблъскаха неочаквано. Повечето от нас са имали гаджета у гимназията и заедно с тях са се появили различни начини за прелъстяване на половинката. Някои говорят мръсотийки, други подлъгват с пиене, а трети използват моторни превозни средства като мотор или голф единичка втора употреба. Кой какво мога да си позволи? И аз все още ни пием, ни умем да карам, та логично спадах към пръвите недораслици. Тогава си мислех, че възбуждайки с годнотийката до мене само с думи, ставам много готин и разбирач, ама с течение на времето разкрих друга истина. Момичето не се възбужда толкова от вашето величаво присъствие или от словохотливостта ви, а от това, че се чувства комфортно с вас, понеже ви е опознало. Вие може да имате капацитет и визия на стоножка, обаче сте нейната стоножка и това има най-голем принос за реакцията й. Не че у вас има нещо специално, просто ви е свикнала на тъпотиите и се отпуснала с времето. Ония ден преди 10 години си заведох гаджето на село Златия и бех решил да направим коронния номер, да я възбудим на обществено место и така да й се сака, да не мога да направим нищо по въпроса. Така избесняваше, че после изкъртвахме кревата. Времето беше сгнявено, есенно и сиво с мъгла, та вместо да разведем бесното балканско чедо из красотите на полето, заведох уместното барче, да апнеме нещо и да глътнеме по един чай. Тогава вкарах в действие сваляческия глас, както му викаше Ичо Пичо, и почнах да й говорим какви са ми плановете за като се прибереме дом. Тук може да се окаже, че не съм бил съвсем стоножка и съм имал поне едно привлекателно качество, защото същия глас по-късно ми помогна да стана радиоводещ. Она веднага посна гадния поглед и вирна гордо нос, за да ми демонстрира колко никак не й действат моите думи, ама руменината по бузите и дълбокото дишане я издадоха. Я усетих, че жертвата вляза у капана и натиснах с разказа. След минута она каза повече с устни и по-малко с глас, че отива до едно место. Стараше се да запази горделивата физиономия, ама на излазане към вратата се клатушкаше умърлушено. Докъде я чеках да се върне, се заслушах у разговора на мъж и жена, мои съселяни. Они си бея взели пица за първи път у живота и сега преоткриваха качествата на това вредно, ама благо удоволствие. Жената почти беше привършила с нейната пица, ама мъжой седеше и гледаше като буцуня към неговата. Айде яш бе, Скъстри го она и отхап от пицата. нема да те чекам цел ден. Чекай, изрече он. Що не едеш? Измърмори она, старайки си да не я чуе никой, ама реално я чуха всички 5 човека в заведението. Що чекам? Отговори лаконично он. Моята обавица се върна и изглеждаше, че свежия въздух е поусеферил и издайническата руменина се беше дръпнала, оставяйки кожата й гладка и светла като порцелан. Я само и се усмихнах и пак се заслушах. Стана ми интересно да разберем какво толкова чака човека. Залагах на кепчук, ама после видях, че вече имаше. Жената продължи да го врънка, он продължи да грохти, а приятелката ми сърдито почна да се заяжда, че не съм си довършил да й разказвам какво сметам да й причиним до вечера. Я й казах, че ще й кажем после, ама не казах, що не го правим сега, за да не ме усетят, че подслушвам. Накрая жената се развика и изтръгна призрание. Чекам лева! Минута мълчание и атаката беше подновена. Къв леп бе? Скрамо се она и го проклена влашки. Не видиш ли, че това от леп е правено? Он я изгледа като брез бивол, скина едно тънко парче пица, дигна го къде носа и измуча. Ти на това леп ли му викаш? Мани го толци фуняк бе! Издудния она и се опита да го бутне, ама само си оплете масивните пръсти, уразтегления като пая жена горещ кашкавал. Глед колко си откачена. Къде видя леп ти тука? Ако те пуне веднъж. Она пак почна да го проклетисва на влашки, мене ме напуши на смех, а моята дива балканджийка ме заплаши, че ще ми откърши 2 шамара, ако не и кам какво ще съм измислил за довечера. Я и доразказах. Ама на вазе нема да кам нищо от това. Я мога да съм стоножка, ама не съм от тия стоножки, къде ще разкрият нещо толкова лично и съкровенно.